само на 20 км от Банско, се намира село Добърско. Това е място, което сякаш съществува извън времето. Макар и малко по размери, то пази една от най-големите мистерии на България – църквата Свети Тирон и Теодор Стратилат. Построена през 1614 година, тази малка каменна базилика на пръв поглед е съвсем обикновена, но прекрачите ли прага, се изправяте пред изумителни стенописи, които никога не са били реставрирани. Векове наред те са били покрити с сажди, които парадоксално са ги консервирали и запазили цветовете им живи и до днес. Най-голямата атракция тук, която привлича изследователи от целия свят, е изображението на Преображение Господне. В тази сцена Исус Христос е изобразен в светлинна сфера, която поразително прилича на модерна космическа ракета. Под нея се виждат форми, наподобяващи сопла и пламъци, а цялата композиция внушава усещане за полет към звездите. В друга сцена, представяща Възкресението, Спасителят сякаш излиза от капсула, която мнозина оприличават на летяща чиния. Макар изкуствоведите да обясняват това като канонични символи на божествената светлина, визуалната прилика с технологиите на бъдещето е стряскаща. Историята на селото е свързана и с войните на цар Самуил. Преданието разказва, че след битката при Беласица, ослепените войници намерили изцеление точно тук, миейки очите си с вода от лечебния извор в двора на храма. И до днес малкото аязмо не пресъхва и дарява надежда на вярващите. Добърско не е просто дестинация за любителите на мистиката. То е място със специална енергия, съвършена акустика и природа, която спира дъха. Независимо дали виждате в стенописите библейски сюжет или древно пророчество за космоса, това село ще ви остави без думи. Защото в Добърско вярата и историята наистина нямат граници.